Аз съм Изабела Соколова, на 18 години, тренирам лека атлетика от 10 години и съм национален състезател по лека атлетика. Запалях се покрай едно училищно състезание още от трети клас. Госпожата ми по физическо ново искаше да ме пусне на такива турнирчета от отборни такива от училище. Състезах се на 60 метра тогава и треньорката ми беше съдийка тогава. И видяме и говори с учителката ми, нали, да почна да се занимавам с лека атлетика. И така тренира всичко. Преди това тренирах, започнах с балет. Още от малка баба ме зареби малко с балет и така. Но сериозно не съм се занимавала. Баскетбол в училище много си играх. Там имахме отбор такъв от класа. И там се занимавах 3 години. 3 години се занимавах с баскетбол, също така 4 години с балет. С какво те спечели леката атлетика? Ами, като цяло треньорката много ме надъха да се състезавам в по-сериозно така, навътре в нещата. И оттам много ми харесаха, много се заинтересувах от леката атлетика и треньорката ми каза да спра с баскетбола, тъй като телосложението нямало да ми издържи. И така много се залюбих от леката атлетика, от треньорката. Спомням си много добре първата ми титла даже от леката атлетика. През 2016 година в Добрич станах шампионка на 200 метра и също така и на 60 метра. От тогава много мътно си го спомням, но едва му влязох на финала и от последно място на финалите влязох с първо време в цялото класиране. Имам два национални рекорда, първият е в сериите. 8.86 и втория е в финала, 8.80. Емоцията беше голяма, тъй като треньорката беше много развълнувана и аз като и видях емоциите и още повече се развълнувах. Това беше най-вълнуващия момент през леката атлетика. Най-много се гордея от първата ми балканска титла през 2019-та на 100 метра с препятствия. Там бягах 14.18 на първа дупка. Всъщност това става 2018-та, 2019-та ми е втората балканска титла, пак за девойки. Обаче там на 10-то препятствие имам една спънка, при което ми сложиха шелове на коляното. Имах дръскотини от шпайкове и такива пречки, но за един месец се оправих, но не успях да отида на олимпийски фестивал, в който бях подготвена да се представя добре. 2020 беше особена година за всички спортисти. Със сигурност и за теб имаше период извън залите, без състезания. Как ти би оценила и каква равносметка би си направила от позицията на времето сега? Ами от позицията на времето сега всъщност е по-добре от 2020 година, но аз успях да се някакси да се раздвижа в тези области на спад. Повечето хора, нали, са успяли да се тренират. Също и аз успях да се тренирам, намерих си място вкъщи и успях да, нали, да не спирам така за минута време. Доволна ли си от себе си, от резултатите, които постигна предвид особената година, която имаше за подготовка, 2020 визирам? Да. Имахме балкански игри тук в София, в тази зала и треньорката ми каза, че много добре съм се справила, също и аз си го усетих вътрешно. Емоционално бях подготвена и психически, всичко много добре ми се получаваха и тренировките преди това. И като цяло и резултатите си го показаха това, наистина с конкуренция и всичко ми се получи много добре. Тъй като ти имаш отличие в различни дисциплини, имаш ли си любима? Ох, трудно е да се каже, но сега препятствията са ми наистина много, много добра дисциплина за мен, но многобоя също е много ми е любима като цяло. Обичам всички дисциплини, абсолютно. Аз в училище уча индивидуално. Имам време и да тренирам, и да си уча. Също така ходя и на уроци от нещата, които бих се занимавала в бъдеще, но успявам да си ги съберя в програмата. Извън спорта бих се занимавала с математика, влече ме, музиката много ме влече, изкуствата, разбира се. И тъй като съм спортно училище, спорта най-много си ми е приоритет при мене.
Докато сме на Вълна образование, съвсем наскоро стана ясно, че ти заминаваш за Съединените американски щати, прията си в университета в Мисури, нали така? Да. Това доскоро беше тайна, но не исках много да се знае от цяла България и мисля се още да си запазя нещата за мен си. Нали, с какво бих се занимавала, това ще си остане все още за мен, тъй като още си процес на мислене. Това е едно голямо развълнение, също и нашите много се гордеят с мен, абсолютно всички. И мисля, че това е една голяма стъпка за мен, тъй като повече от 10 години се занимавам с екатлетика тук. И ще ми е съвсем различно да съм в друга среда, други лекоатлети. Като цяло вълнението е огромно. Няма да те питам в конкретика какво ще правиш в Съединените американски щати. Ще те попитам само, леката атлетика продължава да бъде водеща и там. Поставила съм си високи цели, за да мога да си ги гоня. За щатите се предполага някъде август месец, но преди това имам дълъг период в състезателен и то. Имам европейско, световно за под 20 години, което съм сигурна, че мога да си се представя добре. Разкажи малко повече и за семейството си. Ти всъщност не си родена в България, нали? Да, не съм родена в България. Родена съм в Бразилия, в Кабо Фрио. Като малка на 2 годинки направих тука и с родителите ми решихме да сме за 1 година. Може да помогнем на баба и дядо от тука. Обаче се оказаха вече много години. Просто така се получиха нещата, че тука повече ми харесва. И на тях и решихме просто да си останем тук за по-дълго време. Там си отивам през лятото, така да си видя семейството там. Да, тук ми е дома. Наистина тук си е. Повече приятели, училище, всичко. Лека атлетика. Имате ли спортисти в семейството? Ами, прадядо ми е бил състезател такива с мотори и автомобили и той е бил Димитър Сколов, ако сте го чували. Много добър състезател, дълги години шампион даже. Но лекоатлети в семейството ни? Лекоатлети нямаме, само аз съм. Аз съм подвижен човек, искам се да отивам някъде насам-натам. За баща ми, ако имаме свободно време, отиваме на планина, разхождаме се с семейството, взимам кучето си. Също така, през свободното си време свиря на пиано, занимавам се с музика и така много креативни работи за мен. Как се съчетава спорт, музика и преди малко спомена афинитет към математика, т.е. точни науки? Ами, точно, че учителя ми пиано ме зриби по математиката, и като той ми каза, че ще ми трябва и за в бъдеще. И аз, нали, разбира се, каквото ще ми помогне за в бъдеще, ще си го направя и ми харесва, нали. Като малко си бях добра по математика, обаче поради това, че се преместих индивидуално, имам по-малко време за ученето ми по математика и се занимавам повече със спорт. В смисъл, като треньорски искам да се занимавам и за бъдеще. Също така, пианото много ме успокоява в свободното си време. Обичам да имам много опит в всяко нещо. Има ли някоя песен, която обичаш да слушаш преди състезания, след като музиката е толкова неизменна част от живота ти, такава, която ти дава сили, надъхва те и смяташ, че може би ти носи дори късмет? Да, има такива музики, които са по-ритмични така за мен и като загрявката си потанцувам малко понякога и става по-динамично всичко. Тоест, според теб музиката допринася за доброто представяне на пистата? Да. Според мен е така, в моя случай. Да остана в историята на леката атлетика, особено в световната история на леката атлетика. Това ми е една мечта от доста време.